Най-вероятно утре ще бъде даден по-подробен брифинг. Към момента мога да кажа, че издирваме лице за извършено тежко престъпление в град Нови Искър. Лицето е обявено към всички вас и по медиите със снимката. Умоляваме всички граждани, които имат информация, да я подават. Анонимността им ще бъде гарантирана. Може да използват и социалните мрежи през Facebook на лично съобщение, по телефон или по какъвто начин искат, при познат полицай. Целият състав на МВР е инструктиран да приеме подобен тип информация и да бъде обработена своевременно. Този човек въоръжен ли е така? Или не сте сигурни? Вижте, аз разбирам, че всички искат да получат бързо информация. Ако ви дадеме цялата информация, с която ние разполагаме, естествено, че ще бъдат затруднени както нашите действия, така и последващите действия след това. Така че моля да проявите разбиране. Стараем се във всеки един момент да ви даваме информацията, която може да бъде дадена. Всичко останало ще попречи на нашата работа и затова молим да разберете, че това е нещото, което мога да ви кажа до момента. По друг начин да ви задам въпроса, ако някой гражданин види този човек, трябва ли да внимава, да не се приближава до него, да веднага да се обади в полицията? Във вашия въпрос се съдържа и отговора, така че друго какво да ви кажа.